здравейте! Това е пазара, който се нарича От фермата с любов за вас. Организира се от нашите приятели от фондация Биоселена. А ние, Българска асоциация Биопродукти, сме партньор, тъй като една голяма част от продаващите на пазара фермери са членове на нашата асоциация. Българска асоциация Биопродукти е най-старата и най-голямата браншова организация, обединяваща усилията на всички в бранша биопроизводство и биопродукти. Асоциацията ни е основана през 2009, вече много години назад имаме, и тя обединява усилията на растениевъди, животновъди, пчелари, преработватели, търговци, научни институти, т.е. всички, които работят в сферата на биологичното производство. Както всяка останала от останалите браншови организации, нашата организация защитава интересите на биопроизводителите и произведените биопродукти. Помага за сдружаването на производителите, помага за пазарите, защитаваме правата на членовете на асоциацията, ако някой има проблем възникнал с Министерството на земеделието, с фонд земеделие, и сме член на Международната асоциация на биоземеделските движения. Това е най-влиятелната организация, обединяваща усилията на всички браншови биоасоциации в Европа и в света. Ами ние основахме асоциацията в Карлово, бяхме 25 души. В момента сме няколко хиляди и отделно пчеларите, които са наша присъдружна асоциирана асоциация, което ни прави на повече от 2, може би 3 хиляди души. Не е било лесно по време на развитието на асоциацията, защото повечето от хората, които са в управителния съвет, сме доброволци. Не повече, а всички сме доброволци. Имаме технически секретар и офис на асоциацията, който е близо до Министерството на земеделието. Участваме във всички възможни работни групи по законодателството, както и в комитета по наблюдение за програмата за развитие на селските райони. Това е най-важната структура, която определя политиката в съответния програмен период. Сега в момента работим за програмен период, ще бъдем 23-та, евентуално 30-та година. Сега имало е много тъжни моменти. По едно време в плана за развитие на биоземеделието в предния програмен период трябваше 2008-2013, в този програмен период трябваше, по-предния даже, трябваше 8% от сертифицираната площ в България да бъде биологична. Тя никога не стана 8%, но наближихме едни лелеяни 7%, близо 7500 производители. За съжаление, обаче, може би заради политиката и на Министерството на земеделието, и на други институции, нямаше особено уважение за свидетелствано към биологичните продукти. Слушали сме интервюта на министри и работещите в дирекции биологично, че това не може да са истински биопродукти, че не биха си купили биопродукт, кой вярва в биопродуктите, или че това е тренд, или е някаква специална мода. Така че е имало случай да вървим нагоре-надолу, но в последните години много драстично намаляха биопроизводителите. Първо, защото са подложени на много сериозни проверки от страна и на Министерството, и на фонд за земеделие, което ние не сме против, разбира се.
Не винаги един малък биопроизводител има собствен счетоводител, не винаги има собствен екип, който да поддържа този дневник, да пише всичко, да съвпадат дати и така нататък. През това време трябва да отиде и на полето. Твърде много бюрокрация има и това е ролята на асоциацията, която е в помощ на фермерите, които искат да правят биологично производство, които искат да се занимават. И не бих искала по някакъв начин да обезкуража желаещите да се занимават с биологично производство, тъй като средствата, които са заделени за биопродуктите по мярка 11 са увеличени драстично няколко пъти. Със същото уважение, със същото достоинство и половината от фермерите в България да бъдат биопроизводители.